Здравейте! Първо искам да благодаря на организаторите за поканата да присъствам на това чудесно събитие. Тук съм в среда на съмишленици и затова се чувствам много горда и много комфортно. Не така се чувстваме в Народното събрание, за съжаление. Там Възраждане е една от малкото партии, които са на твърди просемейни позиции. Категоричен опонент на всички детски стратегии, здравни стратегии и прочие, каквито и да е стратегии, които целят да се намесят в семейството и да манипулират децата ни по начин, по който не е благоприятен за никой. От господин Пламен Мирянов чухме духовния аспект на недостатъците на стратегията на детето. От адвокат Шейтанов и адвокат Костов чухме правните аспекти на тези недостатъци. Прегледах я стратегията. Наистина има доста подводни камъни, така да се каже. Ние от трибуната на Народното събрание, както и досега, ще направим всичко възможно да изложим тези аргументи и други, разбира се, така че тази стратегия да не бъде приета или ако тръгнат да я приемат, да направим така, че да бъде в максимално благоприятен за семействата аспект. Както господин Александров спомена, всичко в крайна сметка влиза в парламентарната зала. И там се решават нещата. Колкото и да сме силни, колкото и да са силни аргументите ни тук или на улицата, в крайна сметка гласуването в Народното събрание е това, което определя правилата, по които живеем всички ние. Знаем, че политическата класа в момента е доминирана от левичарство и либерали. И това, което подготвят и това, което мислят за нас, не е никак добро. Ние всички го виждаме, даваме си сметка и се опитваме по всякакви възможни начини да се противопоставим. С адвокат Шейтанов неведнъж сме водили битки на това поле. Неговото сътрудничество и неговото съдействие е изключително ценно за нас, както и се надяваме и занапред да продължи в тази посока. Едно изречение само, в заключение. Предстоят избори. Ние, възрастните, правим избори буквално всеки ден. Избираме, решаваме. С някои от решенията си обаче, ние трябва да живеем дълго време. Идните избори са такива. С решенията, които ще вземем и с последиците им, ние ще трябва да живеем дълго време. Поне за едните избори за Европейски парламент. Така че искам да се обърна към вас с призив. Когато застанете в урната сами със себе си, задайте си въпроса, готови ли сте да живеете с този избор в следващите години? Няма да ви призовавам да гласувате за Възраждане. Гласувайте за тези, за които сте сигурни, че ще ви защитят.